на Бероя господин Александър Томаш. Господин Томаш, честита победа. Доволен ли сте и как видяхте мача? Като победа съм доволен. Като себераздаване, като агресия. Искане на тая победа, да. Но разбрах какъв е проблема на нашия отбор, на нашия терен. Това, че емоцията наводи, че искаме на всяка цена да победим, което е много хубаво, но когато искаш на всяка цена, по едно време матча станат востри. Мисля, че не бяхме отбора, който контролираше до някъде събитията, но аз съм човек, който искам да контролирам матча изцяло. Това означава да контролираме топката. И трябва да работим още доста. Но това са нормални неща. Те първа пред нас има доста работа, която трябва да извършим. Но тук е момента, искам да благодаря на момчетата. Това е изцяло единствено само заради тях. Смятате ли обаче, че това е заострене, като че ли повлия този път добре на отбора, в сравнение с другите домакински мачове, говоря? Повлия на публиката. На нея им се хареса да бъдат сърцати, да спринтират, да бягат, да фаулират. Аз съм човек, който иска притежава топката. Защото когато ние притежаваме топка, ще претъпим агресията на противника. А така матчът става двостър. И може да получим гол, и може да отбележим гол. Няма баланс. Това, което искам, трябва много работа, естествено. Но аз съм убеден, че се случи. Пак казвам, единствено само благодаря на момчета. Като казвам, че сте наясно с проблема, ще успеете ли да го решите в дългосрочен план? Или трябва да има 10 хиляди на стадиона, или да няма никой. Това са двата варианта. Вижте, футбол е за феновите. Футбол е за хората, които идват под стадионите и искат да виждат спектакъл. Ние ще се опитваме, ще се стараем, ще даваме всичко от себе си във всеки един матч. Не всеки път ще се получава. Много се радвам, че въпреки това, че аз имам някакви забележки, момчетата бяха перфектни от гледна точка на агресия, на желание и себераздаване. Състоянието на Фритулеско, първоначалната информация? Всичко да бъде окей, но при всички случаи, може би до края на сезона, ще отсъства, защото каквото да е, има така проблем с връзките доктора, което каза, но утре като направим обстойни прегледи, тогава мога да кажем нещо по-точно. Полусезон или сезон? Не, до края тези матча, да. Не е нещо страшно, няма скъсни връзки според доктора и аз му вярвам. Но загубихме футболист, който може да предава острота. Няма много време за почивка, предстои само след 3 дни матча с Ботев. Какво очаквате? Как ще подходите? Както винаги подхождаме, ще обърнем така достатъчно внимание на противника. Но като цяло ще наблегнем на нашия си отбор, на нашите си неща, да подобрим нещата, които днеска. И в други матчи не са ни били харесали. Този матч по принцип поражда повече така заряд на терена, отколкото хладен ум. Ще успеете ли да вкарате именно това на своите футболисти? Това се опитах да кажа, вие го казахте две прекъски, аз го казвам малко по-обширно. Футбол се играе с хладък ум и горещо сърце. А не по време на матча, аз видях горещи глави и хладно сърце. Защото пак там, когато отидеш така и матча стане двостър, може да допуснеш гол, който един гол психологически повлиява страшно много и на публиката, и на футболистите. Благодаря ви.